referă la istorie, am aceste ei. Ce s-au întâlnit de erau. Най напред пропаганда и агитация. После предложение и вземане на решение. Оставете това на чиш си Константинов. Да ви измие нещо, Трабант? Чисти. Какво ще го видите? Не мога да дойда! Заета съм! А как така? Един лев за съобщението дадох на художника. Не може. Кой там си играе пак, бе? Константинов! Обързай! Хайде, моля ви се, малко повече точност! Хайде, де! Е, тъпък! Колко стана? Какво толкова да назорвам? За стълбището плащам ли? Плащам. Моля ти се малко по-близо. Докато Шейтанова не пристане да ми изтърсва бокусите си отгоре, в нищо не участвам. Изтърсвам ги по правилник. Ама всеки ден по 3 часа изтърсват ме Шейтанова. Изтърсвай и ти. Че имаш нужда от физически упражнения. Нямам аз нужда. Не искам да стана чирус като те. Другари, моля ви се, другари. Нека да започвам. Един каза, че да не е. Вижте на какво е заприлича отговор. Постъпило е предложение децата да си направят игрище. Как не? Съгласна съм, съгласна съм. Нека си направят игрище. Двора не е само за простиране. Ето, господа, другарката Шейтанова винаги имала правилно отношение към децата. Аз мисля, че ние всички... И не говоря от името на всички. Игрище. На нас покрива не тече, то игрище ще прави. Пари ще събират ли? За какво? За игрище. Какви пари? Няма пари. Тогава съгласна съм. Той без игрището не може човек да си почива на обяд. А пък с игрището, като съберем махната, 175 ми е кръвно. Вчера го мерят. Аз съм абсолютно против.